приятели на Hotelbox.bg, днес сме с Елица от Умни.bg, неща на Hotelbox.bg, ваканция и спа, втория ден, защото са 3 дена, така че първият въпрос, който искам да задам на Елица от Умни.bg е какво мисли за конференцията и съответно за това изложено събитие, ваканция и спа. Тя не идва за пръв път, така че може да направи едно сравнение за всяко едно издание. Точно така, откакто се върнах в България края на 2016 година, началото на 2017 година, не съм пропуснала нито една ваканция, за изключение, разбира се, на... Тоест 9 години? Да, за изключение, разбира се, на COVID. На една година мисля, че беше пропусната COVID. Смятам, че такова изложение е изключително необходимо, за да може да си сверим часовниците, да се срещнем с приятели, с колеги, с клиенти и да обменим допълнително опит, тъй като всичките сме много забързани и това е един прекрасен повод да се съберем на едно място, за да може наистина да има добра обмяна и да се тече комуникация, защото един от проблемите в туристическата индустрия е такова малко разединено. Всеки бизнес си гледа неговите задачи, неговите клиенти, но когато се събираме на едно място, се случват красиви партньорства, като това, което имаме с Hotelbox. Точно така. Умни Hotelbox са стари партньори. Наистина ние имаме доста общи клиенти, много места работим заедно и аз мисля, че и двете компании наблягат много на усещането на потребността за дигитализация в хоспиталите сектора. Точно така, да. Какво е твоето мнение? Какви са трендовете в момента и какво Умни.bg в момента има ново, защото аз знам, че ти можеш да анонсираш нещо само пред нашата аудитория. Точно така, това ще е първият официален анонс. Миналата седмица нашата платформа за чатботове с изкуствен интелект пусна нов разговорен модул за чатбот и този разговорен модул има специфичен за хотелите асистент да помогне с направата на самия разговорен модул. В рамките на час и половина хотела може или още по-добре колегите от Hotelbox, тъй като те са професионалисти в това отношение, знаете много добре как се правят чатботове и се поддържат. В рамките на час и половина да създаде разговорния модул с максимално много информация от страна на хотела, така че максимално количество въпроси от ден едно да бъдат вече покрити и чатбота да може да отговаря на тях. Пуснахме също така AI анализатор на статистиките в хотелския чатбот, за да дава умна обратна връзка, нали сме умни, да дава умна обратна връзка за поведението на потребителите, какво са търсили и какво са пропуснали. И то може би разказано на човешки език, а не като таблица само със стойност. На човешки език, структурирано. Така че това са само две от целия пакет неща, които пуснахме, които са специално всъщност и за хотелите. Какви са тенденциите тази година? Естествено, когато говорим за дигитализация, това вече не е, може би, някой ден, абсолютно задължително условие за хотелите да се дигитализират. Тази година обаче на преден план излизат AI инструментите. Не само такива AI инструменти, като примерно чатбот с изкуствен интелект за хотели, но AI инструментите, които се използват в маркетинг и продажбите, AI инструментите, които надграждат сайта с умно проследяване на поведението на самите клиенти и промяна динамична на самия сайт и какво сайта предлага като информация, според откъде идва клиент. За да дам пример на тези, които ни гледат в момента, ако на сайта идва мъж, за който е известно, че е семеен, защото се проследяват стотици точки на този клиент, за да се направи профил на него преди да дойде на сайта. На него ще му се покаже изображение на щастливо семейство на плажа и ще му се... Това, което му въздейства на него. Точно така. Ако е млада тинейджърка някаква, на нея ще й се покаже група тинейджери на плажа на бара, които са много щастливи. Тоест, това са вече такива инструменти, които сериозно навлизат и мисля, че тази година ще станат мейнстрим, както се казва. Да не забравяме и, че самите AI инструменти като ChatGPT могат много успешно да се използват за написване на съдържание и прочее. Тоест, тази година бих обърнала внимание на всички за... Всичко е AI. Всичко е AI и не е имало важно всъщност
преработването, адаптирането на самите хотелски сайтове да са приятелски настроени за AI търсачките. За да може, когато един човек в GPT си напише в кой хотел да отида в Велико Търново, GPT да предложи именно вашия хотел на този потребител. Да имаме нещо като SEO за ChatGPT. Точно така. Това е един от основните трендове в SEO за 2025. И аз мога да се похваля, че тъй като ние се занимаваме с това вече над година за сайта на Умни и за Умни като компания, вече имаме първия си клиент, който е пратен от GPT. Страхотно. Да. Страхотно. Пожелаваме много повече клиенти, които да са от GPT, защото наистина там технологията ще взема все по-голям предвес на някои вече по-остарели, по-легнали технологии, по-класически. И понеже всичко е страшно комплексно, аз бих предложила на колегите и на клиентите, разбира се, да се обърнат към хора, които могат да имат комплексен подход към това, като примерно вашата агенция. Къде мисля, че пресечната точка между чат-ботовете и дигиталния маркетинг? В смисъл, аудиторията ли според теб е по-важна или би трябвало чат-ботовете сами да генерират интерес към сайта? Те са по-скоро вървят след аудиторията или пък те самите генерират интерес и правят по-интересен експириенс? И двете. Когато един чат-бот се използва правилно, той става неделима част от маркетинг стратегията на хотела. И тъй като, да кажем и как се случват нещата много буквално с едно изречение, всяка част на бота, билото информационна секция или формуляр, има собствен уникален линк и QR код, които могат да се разположат в постове в социалните медии, в имейл маркетинг, в стаята като QR код. Тоест на тези места бота става първата допирна точка за потребителите и им дава възможност да научат повече. Тоест това вече е част от самото планиране на различни маркетинг стратегии. Когато чат-бота е на сайта, той може много проактивно да помага на потребителите да ги подкамва. Примерно интересен факт, който всъщност излезе на преден план последните месеци след диагностика на множество хотелски чат-ботове, че от 20 до 35% от клиентските въпроси, изцяло всички клиентски въпроси във всички хотели на нашата платформа за последните 7 години е въпроса за наличност и цена. На сайта има резервационна система, но хората влизат. Само в един хотел има 7800 запитвания за една година и 3 месеца. Каква е цената и каква е наличността. Тоест, ето това е мястото, където бота значително надгражда сайта, защото хваща онези клиенти, които не са готови да натиснат бутона резервирай, защото той звучи като да сключим граждански брак. Нали? Те искат първо да отидат на кафе. Малко по-разговорно, малко по-лекичко. Искат да си попитат какво е включено, има ли закуска, няма ли в цената, данък и прочее, преди да стигнат до този бутон. В този един момент... Тоест да разберем, че много важна интеграция, която има чат-бота с Booking Engine и възможността да се обменя на естествена информация, се случва самата резервация в чат-бота, но с малко така по-лека, да кажем. В разговорен стил. Разговорно с една любовна игра, преди да се случи самата резервация, ако ми позволиш тази. Бутона резервира е като граждански брак, а в бота се случва дейтинга. Добра, интересна аналогия наистина. Добре, какво мислиш за сезон 25? Знам, че ти работиш с много обекти, които са на морето, както и ние. Ние имаме вече над 350 сайта, които сме изградили. Може би около 200 от тях са с така изградени на морски обекти. При теб също огромна част от клиентите, хотелиери на морето. Какво мислиш за задаващия се сезон 25? Знаем и нещо друго, че 70% от леглата база в България е позиционирана точно в Черноморието. Тъй, че няма как да избягаме този въпрос. Какво очакване имаш за сезона? От обратната връзка, която имам от хотелиерите, се очаква сезона да е добър, но не навсякъде. Според мен, един от ключовите проблеми в момента е работната ръка. На практика успеха за един хотел за сезона ще бъде имаме ли достатъчно служители, които да работят с клиентите, които ще приемем. Така че според мен това е един критичен въпрос, който трябва да бъде решен преди началото на сезона, за да имаме този предполагаемо успешен сезон. И тук отново според мен идват мястото на технологиите, защото едновременно отсъства работна ръка и има страшно много рутинни задачи, които една или втора или трета технология може да реши.
Така че умният подход от страна на екипа е единия начин да се решат проблемите. Другия начин да се решат проблемите е това, което в щатите примерно наричат крос-трейнинг. Тоест хората, които вече имаме в екипа, преди лятото да бъдат обучени да работят на различни позиции в екипа, за да може при необходимост да го вземеш от бара и да го сложиш да чисти стая, примерно. Може да не е на 100%, няма да изчисти за 20 минути, за 30 или за 40, но поне ще изчисти на стаята. Да. Не случайно в американските хотели това е задължителен процес при обучението на персонал. Аз самата съм работила 25 години в хотели, от тях 12 в американски хотелски вериги и съм минала през абсолютно всички отдели на един хотел, без, признавам си, барове и ресторанти. Много ме е страх да нося табли с празни чини, страх ме, че ще ги изпочупа, но съм била дори градинарка. Дори градинарка съм била. И тази взаимозаменяемост... Да, защото да усетиш динамиката в хотел. Да, между нещо много интересно, прощавай, няма нищо. Прекъсвам, като говорим за персонал, като говорим за липсата на кадри, нещо, което усещаме ние, че все по-интересно е, че TikTok, не знам дали знаеш, TikTok все повече влияе като employer branding инструмент на това дали един хотел ще бъде предпочитано място за работа. Защото една голяма част от потребителите на TikTok всъщност са хората, които трябва да работят на по-ниските позиции в хотелите. И става така, че ако хотела преди това е успял да се брандира, да се покаже по един интересен начин в TikTok като интересно място за работа, като млад екип, като създаване на експириенс докато се работи, това привлича хората в платформите за работа. И съответно е част от възможността наистина хотела да бъде притегателно място за младите, особено колеги, които искат да започнат техния старт в кариерата с туризма. Да, това е много добра идея. Аз бих казала, че от друга страна също трябва да се погледне на LinkedIn като място за средния и висшия персонал. Тъй като добре ще наберем 20 човека персонал, но трябва да има супервайзър. Нали, пък това вече е средният екип, който е по-скоро представен в LinkedIn. Така че не би трябвало да има така балансиран подход към социалните медии заради различните таргет. За да знаем кое към кого трябва да ориентираме. Точно така, да. Наистина правилно. Илица, беше ми изключително приятно, че дойде на щанда на хотел Box BG и съответно отново беше наш гост. Благодаря ти. Благодаря за поканата. Успех на изложението. Благодаря.